Какво да очакваме от временната комисия нотариуса, която ще заседава 3 месеца? Ще разберем това от адвокат Людмил Рангелов. Добър вечер и добре дошли. Добър Какви вечер. Са очакванията ви, адвокат Рангелов, от тази временна комисия? Разбрахме, че вече са ясни имената на тези въпросни магистрати, които от 12 станали 10, каза Никола Минчев. Моите очаквания от работата на тази временна комисия са скромни, бих казал и повече от скромни. Защо? Защото от самото начало личи, тези хора не могат да влезат в дълбочината на проблема. Те ще изискват справки от Сарафов, от Министерството на вътрешните работи. Каква справка ще даде Министерството на вътрешните работи, например, по отношение на оплакванията, които направи гръцкия бизнесмен? Министерството ще каже така. Да, има такива оплаквания, ГДБОП е правил нещо по тях, пратил ги в прокуратурата и ние не знаем там какво става. Така ли се върши работа? Главният секретар днес говори за имотен спор. Ама той имотният спор може да е обвързан с такива тежки престъпления, че далече по-криминален вид престъпления да изглеждат леки. Просто се измъкна с работили са. Какво са работили? Има ли резултат? Така. Това са риторични въпроси, но ще бъдат чути хората, цитирам, които са били пренебрегнати до момента. А защо са били пренебрегнати всички тези хора, с всичките тези сигнали, за всичките тези нарушения? Тук говорим за 20 години. Ами как защо? Те са част от схемата. От схемата, от системата и тези на малко по-горните нива, до които отива тази информация, те също са част от схемата. Иначе няма причина да... Да не се окаже, че накрая ще бъдат виновни ни 10 души да магистрати и до тук да се сложи точка. Дори само това да се окаже. 10 души виновни. Ама виновни какво значи? Аз разбирам да се установи виновни, разследване, съд, осъждане и уволнение. А виновни, полувиновни и само едни уволнения и дисциплинарни наказания, това е замитане на гигантския проблем, който има. А трябва ли да има такива повдигнати дисциплинарни наказания за магистратите, които са посещавали клуба? Има ли право на основание за това извън моралния аспект, адвокат Рангелов? Ами има и... Там има една обща разпоредба в Закона за съдебната, макар и по-обща разпоредба в Закона за съдебната власт, която спокойно може да бъде приложена като начало, а след това да се изясняват и подробности. И тя е приблизително следната. Поведение, което уронва престижа на съдебната власт. Значи, аз не съм съгласен с твърденията, включително на ръководители на Софийска градска прокуратура, че всеки има право да ходи където иски, е свободен в извънработно време, да пие, да ходи където иски. И не могат да бъдат повдигнати обвинения, да, това го чухме минал седмица. Не се отнася за магистратите. Магистратите са до някъде са по презумпции изключени от тази свобода на поведение, поради факта, че са се съгласили, даже са кандидатствали, даже са се борили, измествали са други хора, почтено или непочтено, в крайна сметка да станат магистрати. Веднъж добрали се до магистратското място и придобили статута на несменяеми, просто трябва само да убие някого, за да го премахнат и да го уволнат. Защо станахме свидетели на тези 5 оставки в Софийска районна прокуратура? Председатели и заместниците на госпожа Зартова? Сега, по отношение на госпожа Зартова имам известни етични съображения. Представляваме по дисциплинарното дело и там ще бъда по-здържан, но... Предвид и думите защото, на Сарафов, защото, как изглежда в неговите защото, очи Софийската районна прокуратура? Ако ръководителя на какъвто е господин Сарафов настойчиво, дълго време ти иска оставката, най-нормалното нещо е, ако имаш достоинство и усещане, че си професионалист и не непременно началническия пост ще те реализира в биографията ти, да, трябва да си подадеш оставка. Сега там обаче прозира един много подъл, много мръсен компромис. Първо подадоха оставка заместниците на госпожа Зарова. След това тя подаде оставка. Те се излязоха с декларация и според мен... Че се разграничават от нея? Да се разграничиш от ръководството, от което си бил част в продължение, да речеме, на няколко години, това е смешно. Целта обаче на подобно разграничаване, и мисля, че то е направено под внушение от
Те в крайна сметка идват от изпълняващи функциите главен прокурор, но може би чрез някои други хора. Та тези хора, тези четирима заместници, горе-долу да запазят някакви шансове, да отидат сега на по-ниски позиции и да запазят някакви шансове по-нататък отново да имат перспективна кариера. А тия магистрати, които много знаели, пак думи, по думи на госпожа Зартова, те трябва ли да си кажат и ще си кажат ли? Защото тя каза, те много знаят, но надали ще си кажат това, което знаят. И аз така смятам. Защото за да знаеш, трябва да си вътре. А щом си вътре, значи не си съвсем чист. Сега, доколкото разбрахме, госпожа Зартова ще бъде поканена на изслушване във Временната комисия. И Никола Минчев каза, цитирам, обстоятелствата водят до мисълта, че разплитащите случая са тежко оплетени. За какво говори, когато става въпрос за нашата съдебна система и тя как работи? Ами, когато разплитащите, нарочно съм си извадила цитата, са тежко оплетени в цялата тази схема. Това е много добре казано, но е малко сложно. А простият изказ на същото това нещо е, че същата тази институция, която трябва да разследва, на практика разследва себе си и свои колеги. И няма как да се получи добър резултат. Каналите за влияние си остават, независимо кой откъде е подал оставка. Обвързаностите си остават. Тези обвързаности не са... Някой ще пресече ли тогава този път на тези обвързаности, за които се говори от много години? Не е нещо ново. Нима за Петьо Петров еврото знаем от днес? Сега... Ето и днес в комисията казаха, има връзка между ПЕП и еврото и Мартин Нотариуса. Сега, ако тази комисия, да речеме, създаде, не виждам пречка, създаде един помощен орган към себе си, няма пречка за това. Помощен орган от 5 до 7 човека с правомощията, само че трудно ще намери в системата и в държавата. Значи, тези хора трябва да са първо интелигентни, трудолюбиви, компетентни и независими. И да им се да, това са качества, ако искат да се свърши работа. И тези хора, почтени и с тези качества, които казах, ако проверят всяка една преписка, не само преписките в прокуратурата. Мартин Божанов е станал богат не толкова чрез преписките в прокуратурата, а през гражданските дела, които са гледани от съдии и които съдии са си затварили очите пред, да речеме, подпис върху празен лист, т.е. кражба на подпис. Формално приемайки, че има ли подпис, има воля. Не винаги е така. И това си личи от други съпътстващи спора доказателства. Но това е идеалният вариант. Откраднат някъде подпис върху, отгоре направена съответната схема, предварителен договор, пълномощно и Бог знае още какво. И казват, ето тук присвояване, главно на възрастни, безпомощни или самотни хора. Това е много лесна линия. И тази схема, видимо, безупречно действа години наред. По един или друг случай съм работил по такива схеми. И интересното, какво е интересното? Триинстанционни бяха производствата за подобни така имотни измами на възрастни хора. Значи не всички инстанции, така да се каже, връщаха имота на тези хора. Някои осъждаха в полза на измамника. А и в няколкото случая, които съм имал, опитите тази измама да бъде прокарана през наказателно дело, винаги завършваха с провал. Защото прокурорите, първо, не искат да работят много задълбочено. Второ, те са си създали пак от десетилетия едно оправдание. Казват, това е гражданско-правен въпрос. В една част това е гражданско-правен въпрос, обаче в другата, по-важна част, е наказателно-правен въпрос. И така измамниците се почувстваха необезпокоени. Този въпросния клуб, СС клуб, смятате ли, че нещо ще излезе? Вчера на вашето място заместник правосъдният министър каза, странно е, че влизат за да иземат имущество 7-10 дена по-късно след убийството на нотариуса. Което означава, че вече всичко там, което е трябвало да бъде почистено, е било почистено. Повече от странно е. Сега да използвам, тъй като преди... Телефоните му били върнати към фабрични настройки. Това звучи леко странно. Да използвам вашето студио, може би за пръв път да кажа, така да се каже, добра дума за правосъдния министър. Значи,
тезата на правосъдния министър и на заместник министъра Дечев, че ограниченията, че трябва да се въведат ограничения върху така наречената следствена тайна. Абсолютизирането на следствената тайна дава възможност на прокуратурата и на разследващите да не вършат нищо или да вършат порочни неща и обществото да не научава за тях. Каква следствена тайна има в истории, които са се развили преди няколко години? Когато всичко вече е осветено. Няма да информираме обществото. Защо няма да информирате обществото? Нека да, за да може обществото да реагира активно, граждански, то трябва да бъде информирано. А това скрито сега ще видим, ще извършиме проверка, ще поискаме справка от господин Сарафов, справка от министър на вътрешните работи, справка от НАП. Виждате, днес излиза едно становище на НАП, че тази въпросната дама, която е там на сектор ревизии или отдел ревизии, абсолютно вода не напита, бистра като сълза и никога нищо не е направила извън правилата. Ами, когато няма инспектори или контрольори от външно ведомство, които да отидат и да проверят какво точно е правила тя, какви ревизии, какво е нареждал, естествено, че такава организация като НАП ще защити своя оставаме служител. С впечатлението, че всички са заплетени в тази схема, която всички, разбира се, е добре печеливша. Ами да, за всички има достатъчно. И за въпросните магистрати, срещу нищо които получаваш били имущество. Срещу нищо, срещу рекет, срещу изнудване, срещу заплахи, срещу лъжи, благодарение на корумпирани магистрати. А нищо не струва. СРС-то как се разрешава? Моля? Как се разрешава СРС срещу магистрат и разбираме, че става въпрос за над 180 СРС-та. Значи, в закон, това за опит за натиск ли е? Възможно е. Прекалено много са употребените специални разузнавателни средства. И то не е ли там трудна самата процедура? Има обаче друг въпрос. След като са допуснато прилагането на СРС, предполагам, че главно са от вида слушане на телефон. Вероятно такава. За това става въпрос. Този тип специални разузнавателни средства. Какъв резултат има от тях? А от тези, от които няма резултат, те излязоха много малко от другите. А от тези, къде от които са? Има въобще резултат, те използвани ли са, за да бъдат реализирани тези магистрати, които вършат някакво престъпление? Или са прибрани някъде и чрез информацията, която е събрана с тях, един магистрат може да го държиш до пенсионирането му в зависимост. Сега и на финала на нашия разговор, това, което разбрахме днес от комисията, в КПКОМП имало много разработки на такива случаи с магистрати. И какво се случва с тези разработки? Къде са тези? Какви са тези разработки? Не става ясно. КПКОМПИ от кога пък започна следила магистрати от клуба на нотария, се въпрос ние СС клуб. От кога пък започнах разработки да правите? Още не са придобили функциите разследващи, дето се казва. Те още нямат разследващи инспектори, а вече започнаха да правят разработки. Всичко това е прах в очите на обществото. Това е прекрасен случай, перфектен случай, за да се разбие, да се разнищи в дълбочина цялата корупционна мрежа, който няма да бъде използван. Всички са заети в момента в борбата за власт, борбата за постове, в разпределяне на средствата. Такъв ще бъде резултата, за съжаление, въпреки че този последния случай предизвика експлозия от негодувание в обществото. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Повече от нищо. Така разбирам аз, адвокат Людмил Рангелов пред Деня Тунер. Сега така се разделяме до утре точно в 19:15. Вие останете с програмата на телевизия България Онер.